Давай. Продължаваме с откриването на 2012. Мощенска Стефан фана една мрена 20 кила. И сега вадим въшки. Айде, моли! Дай! Дай покажи на Стефан рибата. Не, кой знае какво, обаче. Толкова се. Бренчока, види ли се? Максимално съм увеличил да фана живарните. Ето. Таранката е забележително. В днешно време се радваме на таранки. Да си.